Малко мръсно. Ама докато е светло да ви го покажа после. Мисля, че е както го искахте. Поне по проекте. Пак се извинявам за мръсотията. Не знам дали се вижда, но от този кран назаде, смисъл към банята, всичко е сменено с полипропилен. Аз ще пратя и снимки. Ето. И от тук отива към кухнята. Сега не сме сложили тавана, защото това го оставяме за най-накрая. Трябва да се дръпна малко да се снимам. Това е фигурата с мивката. С куфара малкия. Ето тук има малка дупчица, сега ще го поправя, че ми свърши фугата. И на едно-две места още. Но като цяло сега това е прага. Аз го отрязах, защото беше доста големичък. Така ги продават. Сега ще го сложим да видите как стои. Сега ще я да го слагам, обаче ми излезе нещичко и ще бегам. Ма докато е време да ви го покажа. Ето това е, получи се много. Де факто тук е с наклони към сифона. Така. А там, където е по-мръсно, където още не съм изчистил, извинявам се пак за което, е на нивел. Тоест, понеже има прак, там няма как да има наклони насам. Затова с стирката. Ще се чисти с стирката. Предполагам, че така сте го мислили и вие. Тия ревизии не дразнят много. Две са, за съжаление, обаче няма как. Ето го и душ панела. Има възможност да го махнете и да си сложите батерия с така е направено ВИК-то. Това ви е тоалетничката. Сменил съм тая тръба, която е тези тръби, които са там. Те са нови. Това е височината на почките. Една изравнителна замазка направихме. Сега е само да се отдръпна да видите вратата как стои. Това е вратата. Не се заблуждавайте от мръсотията. Много бързах, затова всичко е така. В принцип предпочитам да работя малко по-бавничко. И чисто, за да се случат нещата. Ето тая стеничка, която се получи тук. С това, тая плъзгаща врата. Те ще са две, нали? Не съм ги сложил, за да не се цапат. Те до последно ще ги сложим след шпакловката. Нали? Те зад вратата тук ще е боядисано в цвета на коридора. Както си го решите, това ще е шпакловано. Нали? И то ето какво се получава де факто. Тук да се свършва банята. Нали? Между другото и на комшията доста му хареса идеята. Той дойде да види. Може би ще иска и в тях да правим така. Това ви е коридора. Сега, относно, ако ме питаш защо не е налепене. Така, показвам ти веднага. Сега къде ще ми е по-удобно да ти покажа. Примерно е тук. Не знам дали се чува. Но, примерно, това нещо се кърши много лошо. За да го направим налепене, това нещо трябва да свалим всичката мазилка от коридора. Няма как да стане. Това е много букук, много скъпо начинание. Просто това тук е кухо. Пропукано е. И това е, мога да ти гарантирам, че е по целия коридор. Изключително лоша основа е за картон на лепене.
Това ти е вратата, която я няма. Това в момента го няма. Тук сме подправили другата, виж как се разкърти. Нормално ще го оправим, като сложим вратата. Показвам ти вратата. Това е вратата за хола. Смятам, че ще ви хареса. Приятна е. Тя е без прак. Нали? Единственото, което съм пропуснал, може би, че е с ключалка, но предполагам, че не ви е проблем да е с ключалка. Така, какво други да ви покажа? Какво друго? Не се сещам, но тавана ще пуснем и ела. Ето е тръбата, която излиза. В момента още не съм, но периодично, като стигна до кухнята, малко по малко ще я пускаме натам. Няма да пускаме още ВИК и така нататък. Тези неща няма как да се ползват все още спокойно. И така. Съжалявам за забавенето. Смятам, че ще бъдете доволни. Така. Сега още на перспектива да ви дам. Това ви е готовата баня, нали? С прозорец. Има си и комарник, не съм го сложил още. Така, изглежда добре. Можеш и мивката да сложа да видите, но сега в момента не мога. Благодаря. И чао!